То прецениш, ако ти е висок. Не да не нахвърля, защото сложи той троечка да нахвърля. Няма проблеми. Аз си 10 кила. Аз да ви се оплача. Вчера влизам, направих 5 игри. И в 5 тях игри, докато почна играта, артилерията му убиваше. Иди. И излязах. Той Динко беше вътре, викам Динко, защото Това не е мога. малко много гадно е. Още не си почнал да доби артата. 5 игри поред. Убиват ме, излизам, пускам другия танк. Уж му, ти ще играеш Почва с играта. девета. Аз деветка не, аз си изследвах вече, аз нямам девятки. Но само за шат ще ли имаш? Ами, всяка събира пари ще имаме още една десятка. Имам 4 десятки. Имам седмица, изстройка, Т-34 имам. Значи малко и стройките могат да раздвижим. А? И стройките могат да раздвижим. Да, Т-34 ще пускам. Ама аз си направих една-две игри, то гости не идват. Ще ставам, пак ще ценам. Но тя рада. Пратил съм ти бос. Аз взех Порша. Добре. Ама той е противотанков, бе ли? Да. Трябва веригите и двигател. Не обичам тая карта, не знам къде да бъде да се крие. Те всички хващат надолу, аз хода горе там да она постройка вдясно и чакам. Аз и аз горе така съм в дясно. Тук из града аз няма как се върта с това противотанко, без това в момента ми е бавно. Нямам вериги и двигател. Получи с директно почвам с най-голямото уредие. То друго няма. Ама той 9 левел, цел. Как няма друго уроди? Десятката и тя е със същото уроди, те ли? Не, десятката е с... Той е на Осмак и катетка. деветката са с 120 мм. 10 ниво уродие, а десетката е с 150 мм уродие с касетка. И бахти танк. А и за момента зареждам за 8 секунди и 9, а още не съм и на 100% войниците. Бахти танк. Също казваш някъде само отпред да се види, си е горе картечниците. Там пробива, да. Отблизо, ако те подкарат. Ударим един обект, колко беше то? В 10-то ниво обект, горе в... 268. От лявата страна ме удари и не ме проби. Горе в, нали знаеш, че има като лента, така, като линия. Да. Не ме проби там. А в картечето, като ме ударят, директно ме разтера мен. И не ще гледам да сега какво дали ще бъда доволен. Кой го удари, се му даде попадание ми даде. Се удари кепи да се бъде попадание ми даде. И на мен също. Отстрани го взема, може да бъде специално. Директно отзад го удари. И как си го направи това, да дава толкова много попадания. Тая чуруба малката. Ей го пак. Ти ми майката, ще му да е малка. Не го оцели. Пак му свети. Я светна. Ле, 3 пъти бия по него, не мога го оцеля. Едно аз да не е гледал там, че
Айде, няма ли какво да го удари, това малко помяр, бе. Това го пробих. Yes. Знаеш, че там 54-ката, Жоре, 54-ката не мога да проби отпреде. 54-ката? Да. Как те пробил? Толкова му да те пробил отпреди. Пробиват ме с купени патрони и зависи къде ме бият. Ако има места, къде ме пробиват много. Иначе само дава, само дзънка. И стрелям като картечница. 180 има броня отпреда.